Ще ви представя дермаролер за микроиглена терапия в домашни условия. Това е така познатата мезотерапия за лице. Резултатите от тази терапия се дължат на две действия. Механичното раздразване, което се получава, и биологичното действие на активната съставка, която поставяме върху кожата. При тази терапия е необходимо много финно ние да разраниме кожата, което се случва посредством ролер с различен брой игли, които правят финни микроперфорации на кожата, чрез което дразнение кожата произвежда много колаген и се възстановява. Благодарение на тази процедура кожата става по-плътна и по-здрава. Тя е подходяща при много тънки кожи. Това не трябва да ви притеснява тънкостта на вашата кожа. Подходяща е също така при белези от акне. Второто действие при дермаролера се получава благодарение на биологичното въздействие на активната съставка, която поставяте. Процедурата в домашни условия протича последния начин. Нанасяме активна компонента, която е важна за нашата кожа. Например, може да се поставим хиалурон или някакъв друг серум, с който разполагаме. Разтриваме нежно, след което започваме да ролираме по цялото лице. Това ролиране предизвиква производство на колаген и по този начин активната съставка успява да проникне в дълбоките слоеве на кожата и да активира своето действие. На външен вид ролерите са еднакви, но разликата в цената идва от материала, от който са направени игличките и също така начина им на наточване. Идеята е кожата да не бъде надраскана и ранявана, а да се предизвикат микроперфорации. Само тогава ще можете да наблюдавате ефектите, за които говоря. В нашата страница FaceCare вие можете да откриете ролер за домашна терапия както за лице, така и за очи. Една много деликатна и специфична зона на лицето. Благодаря ви, че бяхте с нас.